Пиле, блъсна колата. Блъсна колата. Втори път ще видиш кола. Пиле, блъсна колата. Няма проблем. Излез с тема само ако искаш. Пиле, блъсна колата. Няма проблем, ти щом си добре. Нали? Да, нормално е, как можа да удариш? Моля? А да не е по-ценно от тебе. Пиле, блъсна колата. Ей, мамка му, знаех, сетих просто. Как е колата? Ти как си иска да кажа? Скъпи, блъснах колата. Пиле, блъснах колата. Изобщо не съм изненадан. Изобщо, ама и те караш. Нормално. Пиле, блъснах колата. Развалихте сервиза. Пиле, блъснах колата. Ох, благодаря ти, Боже. Благодарен си, че ми няма нищо ли? Не, благодарен съм, че не бях с теб в колата. Юси, блъснах колата. Ой, изобщо няма занимай, бъде си търси майстор, търси му той се оправи. Пиле, блъснах колата. Тъй като те гледам, още си жива. Не си успяла да се блъснеш както трябва. Я пробвай пак както искаш, а? Любов, блъснах колата. Е, кажи на мъжа си, що ми казваш на мен? Е, нали ти си ми мъжа? О, вярно. Как си, добре ли си, всичко наред ли? Юси, блъснах колата. Един минут. Пристани от тебе, пристани да бъдеш колите, пристани, забава сега вече! Хайде, деца.